основанность наша прайдинлайф. Сам дочка, час намерик старата помпа. Сам точно при тебе. Знам. Но си чист и шай, и сега ще увелича просто звук. Ако ж на хора точка по-късно искаш ама лайф в Инстаграм. Так е наистина. Тате, не знаеш да пускам днеска лайф. Кажи ми да го гледа. Кво? Кажи ми да го гледа. При мене горе има меткит. Па хубаво. Кво това много лайфо има? Помпо. Да, нали знаеш, че ще пусна още един лайф. Има ние. Не знаеш, по-късно днеска ще има лайв. От колко часа? От тате, колко часа сега? 25. 25? Да. В 3. В 3 ще пускам лайв. Добре. Ама да изядем кристали. Бате, не знаеш, ще пускам лайв. Бате, имаш ли Инстаграм? Бате. Бате? Чай, аз съм по-добре. Бате? Мога да до тебе. Бате? Бате? Какво е ми това? Имаш Инстаграм? Не. По какво си пишеш? Знам. По какво си пишеш с приятеля? А? Кога парни? Не, ти не искаш. Ти не искаш и ми наглеждаш ли профил, защото чакат, че в 3. Някъде към 3. Лайф. Да. Представи си. То си играеш от Nintendo. Но знаеш, че в момента записвам за разговора. Много знаеш. Да. Обърка. Мога да ги бим, защото няма замазване. Но едно е то добре, ще си губя, защото... Що? Има чуйка. Защото ти боли 30 на 18. Чакай. Така хора... Мисля да приключвам това видео в 3. Ще мога в Инстаграм, в моята Инстаграм. Давайте. Идвайте да се забавляваме. Готово. Аз хачих лайф. Първи ми. Снайпер.
Три стри. Два истрела, три стрела убих. Но ты знаешь что? Когда я пятый засплю. Что-то раз спрошу. С первым записом.